Просто Цвета да кажа, аз съм проста кърджалийска на Давоския форум ни демонстрира как се прави това. На това да му размажа физиономията, че не се съобразява с мен, това е много важно. Как от едно подобно мое изказване се взимат думи, подреждат, правят, струват, прекачват на един втори телефон и така нататък. Днес разбираме истински ли е записа. Концентрирам разследването си само върху изтеклите вече три записа на премиера Борисов и вероятно предстоящите да изтичат тепърво още много. Няма да говоря за снимките, за пачките, за еврото, за кюлчетата злато. Не защото не смятам, че е важно, напротив. Но самия Борисов не отрече тяхната оригиналност. Още повече, че го намираме в същата стая, години преди заснемането на тези снимки, в интервю за списание Love Style. Не отрече, че са истински, дори определи спането си на тях като сладко. Ако гледате внимателно, защото сега ми ги показах тези снимки, там където си спинкам, сладничко. Не така седят нещата с записите с разговори обаче. На тях глас, сходен с премиерския, говори за прости кърджалийски Просто Цвета да кажа, аз съм проста кърджалийска Смазване на несъобразилите се с него. На това да му размажа физиономията, че не се съобразява с мене, това е много важно. Даване на чужди премиери. Не съм разбрал това, което ми е казал правилно и съм в 200. Едни чужденци премиери. То се набутало вече до парата. И си се върти, да. Прибиране на едни къщи за гости. Да, това сутринта аз съм го разпоредил всички дни. Ай, виж ти на 200 къщи за гости, как ще приберем. А във втората част на изтеклите записи и разпореждания как да бъде ударен президента Радев. А ти трябва да го изговориш това. Това искам да го чуем във вечерните новини, че аз тръгвам сега да вечерам с Урсо. Трябва да му се подиграваме, да изглежда смешен. Борисов мина през няколко етапи на реакция след изтичането им. Първоначално отричане нямаше. Дори бяха определени като няма лоша реклама. Няма лоша реклама, така че колкото искат да пишат, да говорят, да обясняват. При следващи интервюта обаче, може би вече посъветван от опитни пиари, последва фразата с клетвата. Заклевам се, 100% това не е моя глас. Сега ще проверим това. Кои са трите начини за фалшифициране на такъв запис? За създаване на фалшификат? Едно. Актьор с абсолютно еднакъв тембър и перфектна игра изиграва ролята на Бойко Борисов. Две. Компилират се, смесват се думички, изказвани на премиера, казвани в различен контекст през годините. Нещо като Франкенштайн, ама с думи. За десерт най-интересното. Deepfakes. Изкуствен интелект. Алгоритъм, който да е създал записът с премиера с цел удар по него. Може ли да е актьор? Има един начин да проверим. Като изкараме най-талантливия имитатор на Борисов и го сравним на сляпо, дали може да направим разлика? А кой е той? Не е Любо Нейков, не е и Краси Рядков. Това е Ненчо Балабанов. Проверете го, чуйте го, момчето е гениално. Имитациите му на Борисов са буквално без аналог. Да направим експеримент на сляпо. Може ли да познаете чий глас е на актьора и чий на премиера? След 3, 2, 1. Техниката ни е изрядна, но са си машини се пак. Машини са си. И понякога се получават проблеми. Така се говори. Ама от кой? Ма така се говори. Какво се говори, че ще ни взимат държавата децата? Се съберем в парламента и да приемем закона за филмовата индустрия, който от всичките държави наоколо тук, само ние останахме последни. Обръщам се към тези наши сънародници. Какво държавата ще ги прави тези деца, ако е верно? Да се замислят. Ако сте предположили, че автентичният глас на Борисов е глас номер 2, честито познахте. Като цяло, въпреки таланта на Ненчо, не може да объркаме характерния тембър и глас интонация на премиера. Затова този вариант отпада. Какво да кажем за втора версия? Такива материали не показват по BTV Nova. Подкрепете създаването им с абонамент за канала Цанов напред и нагоре, натискане на камбанката и споделяне на клиповете с приятел. Всеки човек има значение.
Какво да кажем за втора версия? Някой да си е играл с думи на премиера, казвани през годините в съвсем различен контекст, насичайки ги, компилирайки ги, така че да се получи компромат. Самият премиер намекна за тази версия, споделяйки на официалната си Facebook страница микс на Suck My Dick Production. Песен на абсурд, в която е направено точно това. Ти какъв беше, когато нямаше нищо? Нормален суфи. Дари су лут? А още пушиш ли кошче? Някой друг въпрос. Един секс он да бич. Малко на Дом Петри. Аз не знам, но за щастие познавам човека, който има отговор. Вероятно вече сте чували техни неща. Братята от DJ 89 записват и миксират традиционни български мотиви с модерни стилове като хаус, трап, дъпстеп, буквално вкарвайки народната музика в дискотеките. Клиповете им се гледат милиони пъти, линк към страницата в описанието, но на мен в случая друго ми е важно. Че всичко това, аранжимент, вкарване на неравноделни трактове, каквито са тези в фолклора, в равноделни, каквито са в модерната музика, запис на глас, обработка, всичко е правено изцяло от тях и то забележете на домашния компютър, без звукозаписно студио, без допълнителна техника. Тоест, ако някой изобщо би могъл да създаде подобна компилация с гласа на Бойко или с който и да е, то би бил някой гений като Иван Петков от DJ 89, който седи зад създаването на парчетата. Попитах го, възможно ли е? Събирани с години, сурови материали, изказвания на Борисов от десетилетия назад. Това, което той го описва като теза. В Давос, на Давоския форум, ни демонстрираха как, примерно, взимат на кмета интервюта, второ, трето, специална програма и с неговия глас, с неговите думи задават и... Как от едно подобно мое изказване се взимат думи, подреждат, правят, струват, прекачват на един втори телефон и така нататък. Кръцни срежи. Всяка думичка да бъде взета, поставена и да направиш нещо като аудио Франкенштайн от различни изказвания, така че да се получи това, което чуваме на записа. Това, можеш ли да го направиш? Това на практика за мен лично е невъзможно, защото всички тия изказвания, те са казани с различен тон, различна емоция и различни фонове отзад. А докато този запис, за който говориме, гласа е леко такъв малко пиянски, но той е хомогенен. През целия запис се чува един и същи глас. Тоест няма как това нещо да се настави, да се реже и да излезе толкова хомогенно и толкова равно и еднакво. Тези всички филтри, компресори, не могат ли да уеднаквят до степен различни записи да звучат като едно? Не, това е абсолютно невъзможно. Можеш да изчистиш такива странични шумове, можеш да понапържиш малко гласа, но чисто емоционално да звучи като едно нещо, няма как да се направи, това е невъзможно. Допускаш ли, че е възможно, ако ти не можеш, да има други хора, аудиоинженери, с образование, които могат да го направят? Това на практика е невъзможно. Каквито и ефекти да слагаме, каквото и да правим, не може да излезне толкова равно и толкова еднакво да излезне цялото изказване, както е в този запис. Няма как да се направи такова нещо. Има ни такива стречвания на вокала, който да го забавиш, да го забързаш, обаче не бих казал, че това е нещо е възможно, ако ще говорим специално за този запис. Има си, това записа си е точно от Бойко Борисов. Лично това си е моето мнение. Значи остава вариант 3. Най-интересния. Да е създадено от изкуствен интелект. Какво е deepfakes? Това е изкуствено генерирана медия, видео, аудио или фотография, в която оригиналното лице е заместено с друго, чрез методите на машинното самообучение или изкуствения интелект. Най-често и двете. Звучи ли трудно? Нека го илюстрирам с Марк Зукърбърг и с негови думи, които може и да си мисли, но със сигурност никога не е изричал на глас. Telling you that our mission in life is connecting people, but it isn't. We just want to predict your future behaviors. Spectre showed me how to manipulate you
into sharing intimate data about yourself and all those you love for free. The more you express yourself, the more we own you. Това е deepfakes в един от най-сполучливите му варианти, един от най-трудните за хващане. Може ли да познаете, например, кой от тези 4 варианта на Обама е компютърно генериран? Вгледайте се внимателно. Хванахте ли го? Вижте ги още веднъж. Имате ли фаворит? Всъщност истината е, че и четирите са фалшиви. И четирите са deepfakes. В областта на аудиото, понеже запис анализираме, нещата са дори още по-напреднали. Развити до ниво, в което буквално не ти е нужен суперкомпютър или група гении, за да се създаде подобен резултат. На пазара вече свободно се предлага софтуер, който сваляш, инсталираш, самообучаваш, качвайки аудиофайлове с гласа, който искаш да бъде имитиран. Той се самообучава, след което само писменно въвеждаш думичките, които искаш да бъдат възпроизведени от този глас и вуала, готово. Включително думи, които оригиналният автор никога не е казвал. Всичко това се генерира софтуерно с висока степен на точност. В описанието към клипа оставам линкове към 3 от многото такива услуги, които изследвах. Проектите Lovo, Descript и Learbird, които предлагат точно това. Елементарно, дори ефтино и със сигурност работещо. В такъв случай, щом технологията го позволява, щом е стигнала на такова ниво, значи не би трябвало да има никакъв проблем да бъде възпроизведен гласа на Бойко Борисов. Още повече, че съществуват хиляди часове с негови записи. Щом могат с Зукърбърг и Обама да го направят почти едно към едно, значи с Бойко би трябвало да е съвсем пък никакъв проблем. Всъщност, не. Не може. Ето защо. Проблемите всъщност са два. По-малкият от които е, че алгоритмите на тези програми са създадени така, че да работят с английски език. Това включва различни интонации, скорости на изразяване, натъртвания, мекания, преливки, всичко, което прави един глас да звучи естествен, да звучи човешки. Всичко това изисква концентрирана работа, програмиране с години, тестове и така нататък. За какво да го прави на български това някоя компания, да инвестира милиони, след като тук пазара, дори да има такъв, е нищожно малък. Няма никакви пари да изкарат, а ако пък въведеш българска реч в подобен софтуер, ще стане омлет. Пробвайте! Свалете която и да е програма от тези, към които съм оставил линкове, или произволна друга, и вижте какъв ще е крайния резултат. Но дори да предположим, че някой някъде там е създал програма, работеща с български език, пак няма да стане. Причината? Една от малкото технологии, развиващи се по-бързо от тази за създаването на deepfakes, е тази за тяхното откриване. Точно така, детектори. В университети, в корпорации, специализирани в ловенето на deepfakes. Включително безплатни софтуери, създадени специално за това. We collect a lot of these video samples and then we use these fake video examples to train our artificial intelligence machine learning algorithm. These tools are getting better and better and we're not the only team in the US or even in the world working on this problem. Най-силното оръжие обаче идва от Google, които в битката с потенциално създаваните фалшиви новини чрез deepfakes създават специален безплатен софтуер, който да ги открива и да казва това е истинско, това не. Заедно с техни партньори, университети от целия свят, създават програмата Fake Voice Detection, създадена специално да различава истинския от фалшивия глас. Програмата е изцяло безплатна, а в описанието към този клип съм оставил линк към нея. Ако искате, сваляте я, учите се и я ползвате безплатно. Методологията за хващането на фалшивия глас не е лесна. Тя е описана от Google и техните партньори в много страници, част от които виждате в момента. Линк в описанието. Основното да кажем е в създаването на спектрограма или визуална картина на звука. Няма да влизам дълбоко в скучни технически анализи, само ще кажа, че участниците са успели да заловят 100% от всички фалшиви аудиозаписи. И сега стигаме до основния въпрос. Защо Бойко Борисов не иска и дори отказва да бъде направен такъв анализ на тези записи? Бъдете сигурни, че тези неща, които сега аз казвам на вас, на него са му казани буквално в минутата, в които записите изтекоха. Ние сме жертва, ние не сме инициаторите на това. Защо ако наистина е жертва на гнусен компромат, както твърди, не го докаже с тест в независима лаборатория или дори с безплатния софтуер на Google и готово?
Прокуратурата от своя страна щяла да прави проверка. Дали става въпрос за оригинален запис или монтаж? Се самосезира в Софийска градска прокуратура. Ще извърши проверка в две направления. Дали става въпрос за незаконно използване на специални разузнавателни средства или става въпрос за манипулиране на някакъв или монтаж на, кажа, на записи с технически средства. Имам въпрос. Една такава проверка трае между 1 и 5 дни. Технически. От думите на господин Гешев, главния прокурор на България, са минали 24 дни. За това време нищо. Мълчание. Защо? Живеем в интересни времена. Накрая ще взема и аз да си създам един алгоритъм да говори вместо мен, да води вместо мен. Пък и като нещо се издъня, да имам оправдание. Не бях аз, някой хакер го направи. Аз съм невинен. Нали така, господин Борисов? Оставаше само да има едно малко момче до мен и деца вика от тук да се фърла направо. Да ви кажа, че президента Радев си позволява да си дига дрон и да ме сними. Как? Кога това? Непрекъснато. И като кажа, на охраната, че ще го свала този дрон, те отиват, казват му и той ще го прибира. Докарва го на терасата, докарва ми го пред входа, то много пъти. Добре, де, днес това го прави и когато ги извикам и казвам, добре, бе, в края на краища, вие що не реагирате? Това деца вика, идва ми на един метър от мене, този дрон. Това носи взрив, 500 грама взрив и ги пусти. Те казвам, той президентът го управлява. Държавна ни глава, независим. Имате ли някакви доказателства за това? Кое? Което може да... Аз, аз лично, че той ме следи с дрон. И аз, понеже имаме система за сваляне на дрон на чипките, и казвам, свалете, които го улова. Те обаче, нали, не се към президента, се обаждат на неговата охрана и този... И те казват, ама той президента го кара. Отиват, казват ми, че аз вече съм се възмутил, той го прибира.